Здравейте, здравейте, приятели! Ето ги и чановете. Битака Перник, комплект чанове от 18 номер са. Общо са 21, мисля, че беше. Я да видим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21. Добре, но иначе са до 18 номер, да знаете. Това са най-големите, са 18 номер. Така, сега и да чуете как се чува. Така, ето ги отгоре. Значи цената е 1950 лева на комплекта и е крайна цена, не се коментира. Битака Перник, комплект чанове. Очакваме ви от вторник до неделя, до Нова година работиме така, от вторник до неделя. Пак повтарям, знаете, че сме социално предприятие и с всяка една покупка, която правите от нас, подпомагате социалното предприятие да съществува и да сме в полза на обществото, доколкото можем, разбира се. Чао, чао и бъдете здрави!